Yeah, yeah. От водата се вдига топла пара и чайника си къкри леко рам-пам-пам. И битката гореща се обръща и чесън се натърква леко там. Обичам с маслото да играя, да плъзгам бавно в кръгче там. В извивките и в гънките да мина, разтапя се попива там. Обичам и без чесъна да има от птичиците топли рам там. Като е зимно и студено, щом залъкът е топъл и голям. Ще сложа и от сладкото от круши. Ще топна в мед с друг залък там. Със сиренце домашно ще опитам и само с миндух ще ям. И огънят почти е позагаснал, червени въглени ме греят рам-пам-пам. Добавям тънки сухи клечки, за да изпича равномерно там. Тестото се разтяга и изпъва почти прозрачно в средата там. Минута печене и е готова да се похапне още топла ам. И мека хруптяща едновременно, в ръцете е гореща топла пам. По хубав аромат преди вечеря, как да се прави май не знам. Припомням си за детството на село, буркана с лютеница рам там. За баба и за дядо попара в паница и спомена ме връща точно там. Обичам и без чесъна да има от пичиците топли рам там. Какво като е зимно и студено, щом залъкът е топъл и голям. Ще сложа и от сладкото от круши, ще топна в мед с друг залък там. Със сиренце домашно ще опитам и само с миндух ще ям. И огънят почти е позагаснал, червени въглени ме греят рам-пам. Добавям тънки сухи клечки, за да изпича равномерно там. По-хубав аромат преди вечеря, как да се прави май не знам. Припомням си за детството на село, буркана с лютеница рам там. За баба и за дядо попара в паница и спомена ме връща точно там.